Здравейте отново. Сега ще поговорим малко някакси необичайна тема относно пирографията. Значи аз поработих известно време с този пирограф на резер тип. Не останах особено очарован, защото с какво се оказва, че той е слаб и просто е направен за европейска пазара по съвсем различен начин. А, Много трудно се работеше с него, въпреки че е рекламиран като супер, дупер, страхотно мощен. Да, ама не беше както, кой знае както според очакванията ми. И сега, за другото нещо, тези писти, хубави са много, и особено най-вече в върховете, а по принцип работя с кантал. И има такива китайски комплекти, но те не са много добри. И аз обикновено си ги взимам кантала, той е към 4 лева метър, зависи. За 0, там колко, 6 мм. Огъвате си ги с комбинирани клещи и се получават нещата. А, Аз обикновено предпочитам с такъв тип да работя, защото са леки. А, аз часове работя много. И, и повечето китайските ментета, че ако се хванат за ръката, започва да боли, но това нещо няма никакъв проблем, защото си е проектирано. Ето, виждате най-обикновена писалка, тя е с два шлица с цяло, което вътре вкарано и с някаква керамика са сложили тук. А, Другото нещо, че това, колкото и да е горещо, на тази пяна вие не усещате горещината. Тя обикновено така се слага. Ето както се вижда. Обикновено така се слага. Тъй като това е малко, как да го кажа, сега аз обикновено вече, нали, по-малко време работя с тази машина. И аз затова работя обикновено на тези китайски пирографи, ефтини, бюджетни и универсални са, защото както виждате на Razer тип най-вече специално, че те имат букси, те са с чинчове, както виждате на Razer тип, много са стегнати и това тук трябва много да се затегнат, че те превъртат малко, но иначе наистина са много стегнати, както се вижда. А, Това канадската система е с чинчове. А, Американските пирографи са с жакове, а британските с щекери, а руските нямат. Тези съветските нямат такива букси. Китайските с JHX 16 мм букси, я ще ви ги покажа на тях. Тъй като аз нали, не работя много с това. Слабо ми идва на мен, защото според мен това е врязано за Европа. В Канада и щатите съм виждал, че те като сложат на 10, те просто светят като кружки. Но докато тук даже и това не го прави. Много е слабо. Даже по-слаби са от тия от 80-та година пирографи, където ще работили в часовете по трудово. А, Така, това има, айде верно, хубаво, красиво е, нали? Няма спор. Качествени са материалите и най-вече кабелите. Но обаче врязано, защото, погледнете, тук H регулатора, според силата, колкото трябва да се наглася, и това трябва да го отворите, да го завъртите, обаче и да се опитвате, няма смисъл, защото на степен 10 това нещо вътре не му влияе регулатора, влияе на малките. И затова по-добре да се стане завърска настроено, защото сега обикновено в ръководството е дадено, обаче в Северна Америка си имат такъв регулатор за ниско и за високо. И както тук е написано, че само в крайен случай се прави това нещо. А тук виждате какво се получава, че то е запечатано.
просто заради някакви глупави изисквания европейски за безопасност. И то така се получават тези неща. Даже аз малко се разочаровах, но нали, надо, в пирографията е малко като... Това е като риболова. Ту има, ту няма успехи. Сега, затова го включвам, аз обикновено го включвам на Razer. Сега никъде по света не включват изключително качествена писалка на Razer към китайски пирограф. Ами да, наистина ви го показвам, даже за първи път виждате, че е направено с чинчи. То е с такава букса. Ето, включва се тук и ще направим тестове. Аз пробвам повечето неща, те са такива големи, неудобни, просто няма място за сравнение. Това е най-обикновена тел. И затова е по-хубаво да си купите кантал, както виждате тук. Ето го, както се вижда. Е по-качествено, по-удобно. Аз предпочитам да работя. А по-нататък ще купя всичките писалки на Razer, но специално за тази машината трябва да се направи, платката трябва да се оправи. Защо? Защото това е, работи машината на 220 волта. Тогава вариантите за Северна Америка са много мощни. Светът силно сега ще ви демонстрирам. Аз изобщо не лъжа, ви показвам обективната истина. Сега, наблюдавайте. Включваме го. Увеличаваме го. Наблюдавайте. Погледнете. И не трябва да се държи повече от 10 секунди да е горещо, защото може да се повреди писалката. Така ако не работи и не правите това и го държите така без това, кофата може да се повреди. Но ето го, това е най-простият пирограф за $38, което е много смешно и изключително ефективно. Сега ще ви го покажа. Аз обичам да много с засенчване на сенките. И сега тук включваме аспирацията. Гледайте. И това е с най-смешния китайски пирограф. Погледнете само. За какво и да реч. Погледнете. Намаляваме го. Намаляваме го в средата. Намаляваме му интензитета. Виждате? Работи. Коректно работи. То единствено на Razer може да светнат писалката, защото са много качествени. А тези с китайските няма да се случи така. Даже ще ви го демонстрирам. Наблюдайте. Държа това. Писалката. Увеличаваме. Нали? Виждаме го. Изключваме. Ето, изключихме го. Слагаме го за безопасност. Взимаме писалката. Сваляме буксата. Даже ще я насоча към нея камерата. Сваляме. Това е обикновена тел. Наблюдавайте. Слагам до края. Ето както виждате, стрелката в зеленото. Няма индикация да свети червено, защото телта не е качествена. Погледнете колко бавно и каква е разликата. Но пък може да прогара. Забележете. Забележете само. Колко бавно се заграва.
Това е разликата. Качествената тел е голяма разликата. Сега, аз ви препоръчвам обикновено, те са ефтини между 38 и 50 долара може да струват. Те обикновено с двойките са малко по-слаби. Затова ако искате да пирографирате, ви препоръчвам на този модел. Даже аз, ако трябва ще му намеря линковете, но търговеца, тук има в AliExpress. И хубавото е, погледнете колко нежно, бавно се върти вратката, погледнете там. Когато нарезара запъва някъде в средата и не знам защо. Но както знаем, за Източна Европа всичко по най-долния начин направено. Така, сега вече видяхте разликата как стои. Сега ще проверим с оригиналното. Сваляме и ще направим тук пробата как ще стане. Така, много се извинявам, понеже камерата ми е малко така. Това е малко така по-здрав кабел. И аз го ползвам на шейдерите. Виждате, тя е с много хубава изработка. Абсолютно няма нищо още с продаването по железария и чинчове. Погледнете му само. Това е качеството. Перфектно просто. Няма место за сравнение. Но трафаме малко проблем. Слагаме. Нали? Обаче интересно, че това е някак си така по-меко и това може да се свали да се види какво са правили тия. Което аз лично не одобрявам да е така, но така явно си е преценил производителя. Нищо не мога да му кажа. Сега, внимавайте сега. Включваме към червеното. Сега трябва да се наблюдава. Сега на 10-та степен. Ето, виждате ли? На 10-та степен. Погледнете само колко бавно грее. Бавно грее. И при условие, че е с този кабел, с усиление. Когато с този слабен пол не е така. Но както се вижда. Но трябва повече време да се чака. Но както да. Аз няма да му преправям платката. Ще остава за светлосенки. Ще остава за светлосенките. Защото аз имам много проекти, които да правя. Аз обикновено се ползвам за основно това. Това ще ви, ако го използвате всеки дневно, ще ви изкара 2 години едното поне. Това с години наред. Но другото нещо сега ще забележите. Така. Това се нарича шейдър. Тук. Това е шейдър. Окей. Включваме. Няма проблем. Може и да не го изключвате. Окей, няма проблем. Чакаме. Аз обикновено при включване трябва да се изчака 20 минути, когато се извади пълния потенциал от трансформатора. Чакаме. Аз се броя на така, така, на едно. Слагаме и то хубаво по-бавно. На 10. Тук слагаме. Чакаме 20 секунди. Виждате ли как се получава? Иначе аз обикновено между 7 и 8 работя. Не очаквам да е супер мощно, но така. Изключваме го.
Аз ще ви покажа и доказателство какво правят в Северна Америка. Слагаме ги тук, за да не се повреди кабела. Така го стане. Така. Аз по принцип е така навик. Когато се взима, защото аз имам много парване по ръцете. Така слагаме. Включваме. Само да видите колко е мощен китайски. Чакаме. Чакаме. Започва да грее. Виждате ли? Започва да грее. Даже да свети червено. Виждате ли? Даже аз с риск да си изгоря ръката, ще го направя за вас. Окей. Виждате, че той е малко по-слаб. Сега другото нещо, което ще ви покажа.